На какъв етап е интегрирането на ромите в образователния процес в България и може ли да кажем, че се работи за решаването на тези, за съжаление, устойчиви проблеми, и то не от последните няколко десетилетия? Ако говорим за това колко са мотивирани ромите, аз смятам, че младите ромите, живеещи в това поколение, са доста амбицирани, но те трябва да имат една равна възможност. А образованието в България осигурява ли равен достъп до него и недискриминативна среда? Чувстват ли се удовлетворени, приети и позитивно настроени младите роми, когато попаднат в български университети или в един университет на толерантността, какъвто е шуменският? Аз често да си призная, в началото ми беше малко криво смисъл, не исках да разбира никой кой какъв съм, защото да не ме гледат с друго око. И след като си признах вече, след като влязох в тази организация Roma Versus, почнах да си признавам, почнах да се чувствам по-свободен, приемат ме такъв какъвто съм, нямам никакви проблеми, няма деление. Сега, след като вече уроците ще ни се изяснят в университета от Roma Versus, по IT технологии и английски език, още по-горделив сякаш се чувствам вече, защото сме част от тях, не сме различни. Често се говори за това, че младите хора са по-склонни да приемат промените, но едновременно с това в България има една доста негативна тенденция, че тъкмо младите хора са доста нетолерантно настроени спрямо малцинствата, спрямо бежанците. Има ли сте проблеми в тази насока? Било то в университета или извън него? В университета сме нямали, но като цяло ние сме си говорили за този проблем. Смятам, че младите хора са хората, които носят промяната в една държава. За мен младото означава много, но много зависи от тези, които управляват младите. Младият човек е като едно младо дръвче. Зависи как го поливаш и как го отглеждаш, но зависи с каква цел го отглеждаш. Защото ако ти целиш да направиш от него стол, маса или легло, тогава грешиш. Идеята на нашата програма, на програмата Roma Versus е да ги поливаме и да ги отглеждаме, за да могат да дадат най-добрите плодове. А какви учебни дейности включвате в работата с младите студенти от ромски произход и как те пък са полезни за бъдещата реализация? Уроци по английски език, които са не много полезни. Всички знаем, че английски е много важен. Уроци по IT технологии и уроци по ромски език. Също така имаме и клубове на Roma Versus, в които имаме дейности, свързани с ромската общност. В тези клубове, навярно, имате възможност да детайлизирате познанието за проблемите на ромите, да търсите регионалната специфика, защото тя като че ли е различна за всяко селище. Проблемите, които ги има в махалите на големите градове, не са същите, каквито са в селата, да речем. В този аспект, какво бихте учили като голям проблем на ромската общност в Шумен по линия пак на университетите, образованието, училищата? Основният проблем при нас ромите е образованието. Но като казвам образованието, аз не цитирам, че ромите са хора, които не искат да учат. Напротив, казвам го с ясна представа, че няма народ, който не иска да се реализира, няма общност, която не иска да се реализира, няма човек, който не иска да работи, няма човек, който не иска да печели пари. Бях публикувал една карикатура, която изобразяваше много добре това, че хората в нашата държава от различните етноси нямат равен старт в образованието. Учител пред дъската е наредил лъв, слон, маймуна, риба и птица. И казва, за да може всички да сте равни, трябва за да вземете изпита всички да се качите на дървото. Извинете много, маймуната и птицата ще се скачат много бързо, ама рибата и слона няма как да изкачат дървото. Но тук мога да кажа още един важен елемент, който ние, като представители на ромската общност и като студенти и като хора, искаше да променят въобще като цяло своя град, своята община и държавата си, изкарахме много ясно и конкретно един проблем. Проблема е, че ние се борим срещу сегрегираното образование, срещу сегрегираните училища. Да преведем за нашите слушатели, това е навика или тенденцията да се отделят ромските ученици, било то в отделни паралелки или в отделни училища. Да. Но в крайна сметка ние, когато анализирахме тези неща, разбрахме един много добър, много сериозен факт, че от време на време с дейностите, които ние правиме, без да искаме, правиме точно такива сегрегирани общности. И тук става въпрос точно за това, че част от дейностите са насочени само към ромски студенти, ромски ученици и така нататък. Затова може би са нужни и дейности, които да отбележат плюсовете и за мнозинството и за малцинството, такива, които да работят с менталните нагласи и на мнозинството и на отделните общности в него. В този смисъл, чувствате ли подкрепа и от останалите студенти, от преподавателите? Лично аз имам подкрепата на преподавателите, както и на моите колеги студенти. Никога не съм се чувствал дискриминиран в тази област. Също така съм отличник и всички преподаватели ме уважават. От тук нататък стигаме и до въпроса
доколко доброто образование в България е гаранция за добра трудова реализация. Въпросът важи за всички, не само за представителите на ромската общност. Оптимисти ли сте, че с дипломите, които ще получите от Шуменския университет, ще си намерите работа? Аз специално записах социална педагогика, не за друго, защото наистина искам да работя с хора с проблеми. Но това не ми дава 100% гаранция, че ще бъда прият някъде, защото все някъде има някаква дискриминация. Ще сложат този, който примерно има 2 висшета, не едно висшо. Затова съм помислила и затова работя сега като готвач и се занимавам. И благодаря на моите шефове, които ме приеха такъв какъвто съм. В момента съм и управител, много са доволни от мен и аз от тях. При това беше ме много срамно, защото където отивам ме питаха: ти ром ли си, ти циган ли си, и всичко приключваш. Но след като престанах да казвам, че съм ром, вратите се отваряха за мен, аз доказах какво мога и така нататък. Но след време на течение те разбираха за какво става въпрос. А това обаче не е добра практика и самия факт, че се налага да криете част от вашата идентичност, за да бъдете допуснат до реален пазар на труда, говори за това, че средата е доста сегрегираща и неравностойно ориентирана. Така беше преди да познаваш програмата. Да, при така беше, защото аз се криех наистина. След вече като влязох в програмата Рома Верситас, аз станах истински, искрен и всичко е окей. Според мен проблема не е до там, че ромите навсякъде са дискриминирани. Има е дискриминацията, но не можем да кажем, че е само на етнически признак в държавата. Защото аз познавам много добри хора, които се опитват да помагат за приобщаването. Аз не искам да кажа интеграция, защото не харесвам много тази дума. Но е много важен един друг детайл в тази ситуация. Когато ние си търсиме място в пазара на труда, не винаги могат да вземат на работа за това, че сме роми. Примерно има някой техен близък или, както е много модерно клишето, шуробаджанащина в тази нашата Република България. Но това не трябва да ни отекчава и демотивира ние да сме отличници, да се образоваме и да продължаваме с гордо вдигната глава напред. И може би тук е мястото. Аз не искам много да наблягаме на това, че ние сме роми и ние трябва да имаме някаква загриженост от мнозинството в България или трябва да не толерират, защото за това, че сме роми. Не, напротив, ние искаме един равен старт, ние искаме равни възможности с всички. И за мнозинството в България. Трябва да има равен старт и равен достъп за всички граждани на Република България, защото мисля, че има хора или има такива организации, които целово се опитват да разделят хората на пол, на етноси, на цвят, на бедност и на богатство, които хора използват точно тази възможност, за да си правят своите популистки и други намерения. Така че апела ми към всички граждани на Република България е да не разделят хората на пол, на етнос, на раса и на това дали са бедни и богати, а да дадат равна възможност и равен старт на всички граждани на Република България. Да, реално могат да се гледат дипломите, а не етническия произход или вероизповеданието. Именно. А вие какво учите и на къде сте се ориентирали после пък, след завършване на Шуменския университет? Аз съм специално с връзки с обществеността. Тази година завършвам и честно казано не знам дали бих могъл да се намеря работа в град Шумен специално, тъй като дори нямаме пиар агенция. Ще ми се да задам един въпрос към трима ви, защото факта, че се занимавате интензивно с развитието на ромската общност, ми говори, че може да търсите развитие на различни места. Къде бихте предпочели да работите? В неправителствения сектор, в частния сектор или в държавния сектор в България? Според мен по-добре ще е частния сектор, защото ако е държавният сектор, няма как да стане, защото те самите нямат определен план за развитие на тези проблеми. Тези проблеми трябва да се разрешат. Това нещо всеки път едно и също се мачка. Или казано с други думи, по-скоро има твърде много стратегии, твърде малко реални стъпки по тях. Аз също съм за частния сектор. Смятам, че там реализацията е по-голяма и дава шансове за развитие. Ами аз мога да кажа, че зависи от това каква е възможността. Нашите студенти са подготвени за двата сектора. Нищо, че сега така малко отговарят, нали, за да са по-сигурни, че търсят работа в частния сектор, но аз искам само тук да им направя едно припомнене. Миналата година ние имахме среща с екс-министъра професор Тотев и ромите студенти тогава направяха един важен апел към него. Те казаха, че на тях им омръзна да работят в неправителствения сектор. Реално. Защото един студент от ромски произход, когато завършва, почва работа първо в неправителствения сектор. Аз си мисля, че дойде и времето, където ромите могат да работят и в общинска, и в държавна администрация, било то и в частния сектор. Нас не е страх да работиме в различните сфери на различните институции, така че ние сме готови и можем да работиме.